Господин Добрев, моля да напомните на министър Кирилов, че е в Народното събрание, не в шоуто на Слави. Тази наглост, която той си позволи, господин Василев, е абсолютно недопустима. Това е процедура към вас да му напомните. Уважава ли медицинските сестри, но няма да им вдигнат заплатите? Така ли, господин Кирилов? И вие казахте, че сте положили Хипократова клетва. Вие не сте тук като лекар. Вие сте тук като министър. И мога да ви кажа, че натрупаните проблеми, които били натрупани вчера и днес заради вас, се натрупат и утре. И такива проблеми имахме в системата на образованието. Ето тук е господин Димитров, ще ви каже. Знаете ли как се решиха проблемите с учителите? Като им се вдигнаха заплатите. И ще ми говорите за това, че медицинските сестри трябвало да имат добра атмосфера на работа. Как като дават 3 пъти повече извънреден труд, отколкото е по Кодекса на труда? Как да имат атмосфера на работа? Успокойте се. Как да имат атмосфера на работа, като дават 3 пъти повече извънреден труд и си позволи Костадин Ангелов, ваш колега, да каже, че те ако не дават 3 пъти повече извънреден труд, отколкото е по Кодекса на труда, щяла да се срине болничната система. Това ли е уважението?